Dai per Sam, dai Sam. Давай задержи. А двама ритна ли поне? Как се кажеш, Алекс? Знам лучше в кочи. Фърли ли? Ник! Ник сега трябва да... Скоро топ, къде му той наше си хвозна както трябва? Какво стана?
Повече ли сте ли? Повече сме, бе. Чега му, бе. Много топло. Ало. Махните. Няма сигнал. Ай, да,
Стига! Браво, бе! Давай, бе, къде си ти, бе? Давайте, не, монете! Стопай, не стопай, дай стопай. Дърпай ги, вижте са в нашата пула. Брей, стих са, бе. А сега дай към центъра, до центъра да. Де стой тука. Виж как ги дръпи. Ай, си я. Саша ли би, че не видя? Дай по-бързо. Айде, айде, трябва! Уда! Браво, бе! Браво! Давай, мистер! Давай, мистер!
Браво, Илья! Браво! Браво, Тирзо! Браво на всички! Айде бе, Кала, по-бързо! Дайте топ! Дай, Гунга! Браво, Ени! Стига вече, бе! Браво! Е нормално. А има човек, нямаше да ли е моето дете? Стъпал го, нищо му не е. Стъпал, да, спрей игра. Що не свири фал там? На тях не свири съм се от компютър. Тек си ме мнение, бе. Да, със майка си дебър. Аз моето вкъщи. Не. А не тако. Да, я не. Дай там, а сене. Взимаш я. Играй, бе! Какво спирате, бе? Той не е свирил. Нямаше фалка. Ема не, има, няма, той не е свирил. Все така. Да, но там не свири фалка, но свири фалка, бе? Да, родителите викат има фал, и съдията свири фал. Аз мисля, че трябва. Хайде, Павли! Хори да избита топка! На хубава, не искам на стаката. Браво, браво. Не знаеш как се взимат такива истории. Толкова могат. Дори съдята! Съдята! Детето нещо не е добре! Дари го на голата, стило го ударя. Това са още към удара на истории, че това... Не е офенса. Защото се дупат. Вода малко. Вода му дайте да се наплеска. Дари го да се наплеска. Как видя, че мулите? Те с това гледане, затова сте всички на това хал. Защото виждате как критат. Алекс, ело! Вашето му бригада. Да. На мога има рожден ден. Игра. Един децет е по-сладко. Игра другите. Пак си имам нещо. Вашия футбол е много. Те няма да спреши. Да се смеляш. Гора, Терзо! Обърни! Илия!
маса има сутило. Маса, пърсия. Да, да. Добре. Браво, те! Ай! Браво, няма нищо! Давай, давай, давай. За? Давай, Крис! Всяко нарушение със самия трябва да остава малко по-свободно, защото летим на запад, който не се завия свят. Главният проблем е, че ние всяко нещо се свири, всяко докосване се свири. А трябва да остава малко по-свободно да играта. Дъчвай ти докъсно ще ги изпълнявате в това. По-бързо, Саша, по-бързо! Йо! Буда! Ай! Леко! Леко бе! Леко! Сега ли ще играете, бе? Аре, Весене! Сега ли ще играете? Аре, Алекс! Давай, давай, Милай! Давай!
игра. Да. Първото му среда 30. Да, да. И да, на още да първо. Просто. Вътре, бе! Искай, ай тръгвай, Петьо! Чакай, бе, това е първо, взеха ме. Още! Айде, Кала! Давай, Кала! Саша, внимавай за дърба ти, внимавай! Уда! Ай! Давай! Ай! Браво, браво! Пак, Коко! Тръгвай! Оле, какво стана? Бедача май. Бедача, да. Да, бе, бутри! Ай, ще я объркач. Леко. Дай. Мати! Тръгвай! Айде, да запара го! Бързо! Да, закрив бързо! Клюкто! Пак! Картар! Той е до късно. Кала, айди бе! Айди пет минути! А, пет, няма пет. Две. Нещо, отпускай ми по две минути да играе повече. Айди бе! Ай! Саша, снимай! Браво, бе, бахлов! Дай по-напреду. Дай да изгледаме. Да.
Спасибо.